Здравейте и добре дошли в канала на Жоро и Хриси Лайф. Да кажем нещо за нас като за начало. Занимавам се с недвижими имоти от повече от 10 години по професия. Иначе имам други две висши образования, по които работех преди това. Имам две дечица на 16 и 12 години, момчета. Страхотни са, като момчета, могат само да се похваля с тях. Хобитата ми са доста. Обичам да плувам, ходя на фитнес, вече с Жоро. Съвместно ходиме. Обичаме планината, екскурзиите, почивките. Обичам да чета книги и общо взето съм спокоен човек. Жоро някой път изпитва границите ми, но като едно младо семейство, ние сме заедно отскоро. Той ще разкаже малко. Още се опознаваме, така да кажа. Жоре, нещо да кажа за себе си? Здравейте, аз съм Жоро. Юрист съм по професия и с това се занимавам към момента. Това е свързано и с чувството ми за справедливост и съм от хората, които отстояват правата си. Опитвам се да живея един здравословен начин на живот, особено когато говорим за хранене. Хобито ми е да спортувам, най-вече в фитнеса. Обичам да плувам, много обичам разходките сред природата, плажа, морето, разбира се и планината. Имам една дъщеря, която споделя доста от хобитата ми, с което съм много щастлив. С Хриси сме заедно от около 9 месеца. Като усещам, че тя е моята сродна душа, допълваме се в много от нещата, които правим. Обичаме да спортуваме, също и в храненето доста си допадаме. Имаме доста общи теми във връзка с правни казуси, които възникнат в нейната работа, в моята работа, което така изпълва ежедневието ни с доста ангажименти. Но въпреки това решихме да създадем този канал, като целта ни е да покажем някаква част от нашето ежедневие, да ви направим част от някои пътешествия, които предприемаме и да ви предоставим доста полезна информация, ако решите да посетите същите места, с които да предпазите себе си, правата си, да успеете да си спестите някакви излишни разходи. Това видео е първото по рода си и ще бъде част от една поредица, която се надяваме да бъде полезна и интересна.